Да. Георги Чалушев, нямам никакви въпроси. Е, добре, това беше всичко от мен за този криптошита. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващия. Бъдете здрави! Ей! Ей! Аз завръщам малко. От Акуди, на какво ти беше операцията? В принцип, не исках да споделям това, тъй като е лична информация и в крайна сметка просто ще повлияе по някакъв начин и то повече на момичетата. Но, щом си го задал от Акуди, знаем се с теб. Ще покажа. Така. Еми. Това е в. Чакай, бе, къде падаш? Това е в ненадървено състояние. И. Да, смисъл, ако си мисли, че е изкуствено нещо, ето виж, мога да си вървя си да. Дания Лекциева, извикай Дама Пика. Добре? Дама Пика! Оф, какво бе? Какво бе? Е, няма ли да го биеш или нещо лошо да... О, я не му оставиш да си гледам сериалчето. О, гейминг, питава Bad Boys, ако трябваш да избираш между секс цял живот или храна на корем, какво би избрал? Ще ви скъсам. Така, Теодор Данчев пита, какво мислиш за Silent Hill? За играта Silent Hill, можеш ли да я превъртиш? Значи, за мен Silent Hill, заедно с Resident Evil, са две от основополагащите игри на жанра хорър. Значи, има преди това и други игри, които са също наистина много добри, като Alone in the Dark. Но мисълта ми е, че те направиха хорър жанра известен и специално Silent Hill е наистина изключително страшна, атмосферата е брутална, звуците са брутални, дори още Silent Hill е едно, която беше излязла, мисля, че преди 2000-та година също има ужасяваща атмосфера, хора, наистина, ако някой иска да играе ужаси, като качествени това е играта. Но като цяло аз не бих я играл. Килърчето OneBG пита, Рос, представи си, че си в хорър игра и чуеш момичешки писъци, какво би направил? Оф, човек, аре бе, човек, мразен, трябва да има някакъв символ на тези карти. Писна ми да забия в тези хорър игри, човек. Трябва да има... Щупи ми се нокътя! Ти ли си, бе? Ела, бе, сега ще покажа аз кой е, как умря кравата. Пешо Слепия, how big is your penis? Не можеш да го видиш. The Gamers пита, ако се намираш в игра, коя ще е тази игра и кой герой ще си от нея? Мисля си за играта 3D Sex Villa и ще бъда хетеросексуалният мъж. Калян Димитров пита, хей, къде е Боро? Искаме Minecraft 2! Искаме, бе! Игри Minecraft, момче! Раздолу си тъпито, не играш в Minecraft, а ли хитваш, бе? Здравейте, аз съм Борочкента и искам да се обърна към всички мои фенове, че не правя клипове сега, защото съм наказан. Майка ме наказа, защото казах на класната ми, че е кучка и че прилича на овцата ми в Майнкрафт, само да я видите как се разплака. Ама бяха много изкуствени тези сълзи, защото не бяха пикселизирани. Ебати. Simo does everything. Мога ли да бъда бадан и ти да ме изядеш? Те го пита, Рос, моля ти кажи сайт, в който може да намерим порно с твое участие. Английския ми канал. По-голямо порно от това няма. Мони Харланова пита, Рос, имаш ли си Аверчи? Аверчи? А сега си Роздом. Вау. Защо да не е сериозен първи въпрос? Толкова ли е зле работата? Получиш ли в Русе?
обратното на криво. Разбрахте ли? Право. Добре. Това ще става. Верекс BG Gaming пита: които са любимите ютубъри? Така, страхотно подреждане на изречението. Първо искам да кажа. Значи любимите ми ютубъри, тук ще бъда сериозен, са PewDiePie, KSI, Comedy Shorts Gamer, Dominic DeAngeli, Mr. Technical Difficult. Гери Пенчева пита: как се навида снимаш и какво се е променило от първият клип до сега за всичкото това време? Ами, мисля този път да оставя на вас самите да видите какво се е променило. Здравейте, аз съм SK Clan и днес ще ви покажа, ще ви демонстрирам част от играта Prototype, или по-точно да, така наречените девастатори. И това е. Страхотен ефект, страхотен ефект. Готово. Всичко край мен е мъртво. Емо и Марто питат: защо спрях да играеш Лига? Ами, причината, поради която спрях да играя Лига, макар че я играя, все пак... Добре, да си го кажем. Смисъл, всичко, всяка една тайна излиза наяве, рано или късно. Аз съм фейкър. И смятам, че Емо и Марто много добре знаят това. Все пак не знам да ще се загледали в аватара им. Гого Иван, коя ти е любимата игра за 2015-та? Мисля, че GTA 5. Мисля, че тази игра така ми бръкна най-дълбоко в сърцето. През газето, през добето. Според мен тя беше най-добра, тъй като се очакваше много време, както и аз се очаквах, и мисля, че проекцията стана супер, а самата игра беше наистина невероятна. И защо си толкова готин? Не. Ей, симпатяга. Алекс Кик пита: илюминат ли си? Хора, стига с тези простоти, бе. Няма илюминати такива работи. Тайни групи, общества, които контролират света. Боже. Димитър Бинев пица: коя е тази... О май гош. Коя е тази игра беше... Коя за теб игра беше най-забавна, но и коя най-лоша? Значи, според мен най-забавната за мен беше South Park, The Stick of Truth, а най-лошата беше... Наистина се сещам за лоша игра. Павел Петров пита: искаш ли да се намериш гадже и да направиш семейство? Пати, най-сетне. Един умен, нормален въпрос. Браво, Павка. Павка, браво. Така че би било хубаво не само аз, а и всеки един да направи семейство, защото според мен наистина това е най-хубавото нещо. Да си имаш близки хора. Да. Тур Пашалов. Може би. Пашалов. Не знам. Просто много ме е интересно какъв тип момче си бил в училище. Готино, срамежливо и така нататък. Значи искам да ти кажа, брат, че направо ги разбивах. Кое ти лучи си поискам, го имам. Здравей, много си сладък. Здрасти. Искаш ли да играем на кръшка? На кръшка, мишка. Бре, аз ако бях момиче, че аз съм по-хубав, е. Добре. Добре, а бройто 10! Вау, добре. Едно, две, три, четири, пет, шест. Иво Иско Алкарон. Не. Иво Иско Аларкон. Не. Иво Иско Аларкон. Рос, покажи си плочките. Еми, готини са, че не са чак толкова лоши, белички са, още взето... Абе... Так! Добре, Тошета, това беше от този клип. Надявам се да сте се забавлявали с него. Аз лично се забавлявах, докато го правя. И ако искате още, можете да пишете вашите въпроси под клипа във Facebook страницата ми или под коментарите на този клип. Така че ще се видим вече в следващия клип. Не знам кога точно ще бъде, не знам дали ще бъде с този микрофон. Да се надяваме, че ще бъде с новия. Но в крайна сметка, до когато и да е, бъдете здрави!